Движим се от булевард Сливница по улица Патриарх Евтимий, посока булевард Владислав. Забележете, след малко има знак, който не се вижда от дърветата, листата. Първият знак е само направо. Той се отнася обаче за тази улица, която е в дясно. И веднага след това следващия знак е задължително надясно след знака. Насреща го няма знака, който е забранено влизането. Тоест тук трябва да завием задължително надясно задължително. И още една подробност има тук с стопа, който е към булевард Владислав Варненчик. Може да го видите къде е тук в дясно горе в дървото. Трябва да спрете тук. Ето тук трябва да се спре.